Здравейте, мили зрители! Включваме се директно от Йерусалим. Тук е пълно с хора, които твърдят, че е станало чудо. Някакъв си Исус е възкръснал. Кой е този Исус и какво се случва, сега ще разберем. В момента съм с един от свидетелите, Мария Магдалена. Една от първите посетили гробницата, споделя пред нашата камера. Здравейте! Вие познавате ли Исус? Кой е Той и защо толкова много хора го търсят? Здравейте, да, разбира се, познавам Исус. Той е наш учител от Бог, който изцеляваше, освобождаваше и възкресяваше. А какво се случи преди 3 дни? Ще ни разкажете ли? Всичко започна от Гетсиманската градина. Там войниците го хванаха и го обвиниха лъжливо. Той не се защити, биха го, подиграваха се и несправедливо го осъдиха. Разпнаха го и положиха тялото му в гроб. На сутринта отидохме там, за да го почетем, но камъкът беше отместен. Побягнах и влязох, но тялото го нямаше. Опаша на някой ме извика. И когато се обърнах, той е жив. С надеждата и верата в сърцето ми се върна. А вие сте Пилат Понтийски, римски управител. Дайте ни кратко изявление пред събралото се множество. Градът е в пълен хаос. Осъдих го, не защото крих вина в него спрямо законите на Рим. Осъдих го, защото народът така пожела. Дадох им избор между Вараба и него. Те избраха разбойника. Аз просто подписах присъдата. Относно празния гроб, моите войници ще действат безпощадно срещу всеки опит за бунт или размерица. За мен този случай приключи на кръст. А вие сте Симон Петър. Говори се, че тялото е откраднато. Какво всъщност видяхте в гробницата? Отидох там веднага след жените. Не открихме тялото, само ленени кътви подзадевни внимателно. Кръци не подреждат така, те бързат. Преди 2 дни бях съкрушен, дори се отрекох от него. Мислех, че всичко свърши на кръста, но сега знам, че той ще победи смъртта. Видяхме го, той не е спомен, той е жив и каза ни, че всеки, който повярва със сърце и изповяда с уста, той ще ни прости и ще ни даде вечен живот. Това важи и за всеки един. Докато властите се опитат да запазят реда по лицата на хората, се чете нещо, което никой закон не може да спре – надежда и вяра. Дали това е най-голямата загадка в историята, което ще промени хода на времето? Тепърва ще разберем. Думите на Петър вече се предават от човек на човек по тези улици, че прошката и вечният живот са дар за всеки, който повярва. Едно е сигурно, името на Исус няма да бъде забравено. Има един Бог, който е велик и мощен, който няма да изостави децата си. От мястото на събитието в Йерусалим за новините на християнски център Антиохия се погрижих аз, Стефана Добренова.